Завърших тук журналистика, дойдох в България 79-та година, семейен. Моето дете на 25-ти стана абитуриент. Живеем и в България от тогава. Ние сме 4 братя. Заедно сме изградили той бизнес, го създадохме. Работим заедно, взаимно. Всички сме семейни. Ливан съм, нали, всички сме от Ливан. Дойдох тук, както едно време, нали, всички идват с цел, нали, образование. Учих тук, завърших, карах аспирантурата и след промените в България 90-те години решихме да останем тук. Да остана тук. И по обстоятелства на нещата, нали, и заради положението в Ливан, несигурността и така, нали, отвори тук един нов път. И дойде първия ми брат Мохамед, и после другите ми двамата братя и установихме, въпреки че трудните времена в началото, несигурността и така. В интерес наистина, поне по традициите между Ливан и България има много неща, които се приличат. Кухнята горе-долу приблизителна, маниера, така, отношението, приемането на чуждото. Така, ние сме в Ливан свикнали, ливанци в цял свят пътуват, контактуват. Също в самата държава Ливан има от цял свят. И затова не ни е чуждо това. И плюс това, може би да кажем, ние сме съседи. Липсва ми в Ливан, чувство така, моите родители, но въпреки че така направих всичко да ми идват тук, морето ми липсва. Бейрут така има хубав чар. Нощния живот в Бейрут има младите години. Но в интерес наистина вече моето присъствие тук остана като мост за всички мои приятели, мои роднини. Даже, може би, аз бях една от причините. Доста мои приятели от моите години дойдоха тук, завършиха в България. И затова е така, нали, в момента съм много тясно свързан с българската общност там. Какво да ви кажа сега? Вече така приемам нещата като свои. Моето дете тук, на братята ми децата, жена ми от тук. Естествено ми е дразни това, което дразни всеки от нас. 20 години, той мъчителният период. Като отиваш да скочиш извън тази страна, виждаш още вече по-подредена, по-нормална. А тук се блъскаш навсякъде, като живееш, излизаш. Нито ти е тротуар, както хората, нито можеш да ходиш пътеките като нормални, парковите места. Спокойствие, семейството, добротата. Единството, което не мога да каза само, нали, въпроса отношението към работа и всеки да бъде индивид за себе си и да търси постоянно реализацията и да умее да контактува с другите, да не разделя хората такива и такива, българи, араби, българи и руснаци. Това не помага, извиняваме, в никакво развитие. Просто човека напротив трябва да види от тия хора различното да се превръща в богатството. Това е нашия фирмен магазин, която отворихме така стана по-голям от миналата година, като празнувахме 20 години от изграждането на нашата фирма. Както виждате, има голяма гама и всичко обслужва българския майстор. От електроинструмент до ръчните, до домашните инструменти, до градинските инструменти. Това е процеса на работа и на развитието в нашия бизнес. Влагано много труд и усилия от всички нас, от нашите братия, от нашите майстори, от нашите служители. И както всеки ние почнахме като една малка фирма, която разрасна в процеса на развитието и в момента работи в фирмата повече от 140 човека. Има и повече такива фирмени магазини, които обслужват наши клиенти в цялата страна.
сервизите ни, повече от 45 сервиза обслужват нашите майстори също в цялата страна. 1992 година видяхме, че наистина в България има нужда от инструменти. Повечето преди инструменти бяха от бившия Съветски съюз и бившите соцстрани. И точно наблягахме, защото работим и така, нали, с доста клиенти и усещаме, че имат нужда от инструменти, като почнаха тогава тотално, почнаха ремонтите в България и почнаха новата вълна за строителство. Баща ми работи в строителния бранш. Той инструментите в нашия дом, в нашето семейство не ни е чужд. И лека по лека, нали, започнахме като хоби, така, нали, колкото нуждаем, обаче ние го усъвършенствахме, стабилизирахме го, специализирахме го, създадохме нашите марки, които вече познати в целия пазар и в района, и отговаряхме на всички наши инструменти отговарят на всички европейските и българските изисквания, с превод на всички езици, с обяснение, с всичко това, нали, ние напълно отговаряме и носим отговорност за всеки детайли, всеки инструмент, всяка част, всеки винт, който го продава и го разпространява Евромастер. И най-трудното просто преди тази силна конкуренция да създаваш собствен облик, собствената марка, защото преди да излизаш от хаоса, който съществува от пазара и преди самия пазар беше изграден основно на куфърната търговия и търговия на битаци и на пазари. Ние се превръщахме, нали, първите хора, които станахме основните доставчици и снабдители и изградихме бизнеса като всички параметри и границите. И затова и преминахме нашите основни партньори, всички големи световните и европейските вериги, които имат филиали в България и в района. Трудната работа, нали, декларации за съответствие, работата с комитети за защита на потребителите, стандартизацията и всички тия детайли изисквани. Там наистина бюрокрацията е ужасна, изисква много неща, но улеснява този въпрос, защото вече, откакто България влезе в Европейския съюз и вече, слава Бога, поне отговарят нашите продукти всички на европейските изисквания, европейските стандарти и тук вече става по-лесно. Аз не ги различавам български и чуждестранни. Тук е българския бизнес, независимо кой е собственик. Това е световната. Няма, нали, и в интерес на истина, по българските закони, по българските конституции няма привилегии на български спрямо чуждестранния бизнес. Едни и същите правила. Но най-важният елемент, нали, колкото може да създаваш повече климат, който да помага развитието на чуждестранния бизнес в България. Това е най-основният елемент.